Хелоуин миля, която се организира от Run and Roll, обикновено нашите обиколки са на гребната база, този път решихме да се преместим. Идеята ни е да привлечем възможно най-много хора към масовия спорт, да видят, че Пловдив е един прекрасен град, който предлага много условия и да се забавляват със спорт. Организатори от Run and Roll повече от 4 години правим различни спортни събития и сега за първи път правим тук в центъра едно такова събитие специално за Хелоуин. Малко чаках повече души с костюмите, но все пак вижда се, че хора интересуват за такива неща, по-скоро за ролери. И надявам се, може да направим някаква традиция от такива събития. Ето това е, видяхте ли? Хоп! Втората дама, която ще пресече финал, това е Ани от Пловдивския клуб. Давай, Ани! Искам да ви кажа колко се е запалил, който му е харесало и иска да се занимава, да кара ролери, да заповяда с нашия клуб, да караме ролери заедно. Хелоуин милята в Пловдив!